Здравейте, хора. Да. Това, в този канал повече няма да снимам. Да, това ми е миналия канал. Няма да снимам в този канал. Ще снимам в ето този канал. Поради причината, че просто когато ми преинсталираха компютъра, понеже аз имах проблем с компютъра, изгоря ми хард диска и трябваше да си го сменям. И затова ми просто ми преинсталираха компютъра, защото няма как. Преинсталираха ми компютъра, след като ми го върнаха, след като ми го оправиха. Опитах да си вляза в този акаунт. Опитвах, нищо не стана. Или паролата е сменена, или нещо се е бъгнало. Опитвах с стари пароли, нищо не ставаше. И да. Сега, както виждате, снимам с Camtasia и ще снимам с Camtasia. Клиповете може би няма да са кой знае колко добри, с кой знае какво качество, но ще се стара да ги правя да ги правя добри, да са по-интересни от миналите ми клипове. Да, това е като цяло. Той казах ви защо няма да влизам, няма да снимам от този, защо сменям канала. И да. Да, това е като цяло. Абонирайте се за този канал. Вече мисля, че не знам, да. Ще се направя Facebook страница. Но това ще е някъде вече при повече абонати. Не при 0, защото с 0 абонати нищо не стане. Да. Това беше от мене и до следващия път. Чао.